трябва да го приемем. В крайна сметка ние трудно играем с Славия във времето назад. Така че с оглед на ситуациите, които имахме пред двете врати, резултатът си е справедлив. Имахме желанието да постигнем и обратно, просто теренът е твърде лош за двата отбора и повече беше на битка, по-с дълги топки, защото трудно може да се играе по земята, понеже се получават грешки, оттам вече могат да възникнат опасности пред вратите, но това е ситуацията. Приемаме резултат такъв какъвто е и продължаваме напред. В крайна сметка вече имаме един точков актив, който беше постигнат миналата година по това време, края на декември. Лично аз за себе си съм си поставил един точков актив, както и с момчета, който е напълно постижим до края на сезона. Ако успеем да стигне там, ще ни даде повече спокойствие втория сезон да се трупат още точки. В крайна сметка ние не гледаме този или онзи мач. Важно е да вземем точки максимално, да стремим към всеки двубой, да извлечем максимума. Ако стане окей, ако не продължаваме. Но сега сме на една по-добра такава основа, макар че ни предстоят трудни мачове за напред с водещи отбори, но ние се борим срещу всеки един от тях. Никой не знае, всеки един мач сам по себе си сложен и е възможно да се печелят точки. Искам да ги похваля, защото в тази серия от мачове, дето се викам, извлекохме максимума. Сега предстои нова тежка серия, но най-хубавото е, че има желание във всички. Така самите резултати ни даваха увереност, което е много важно за един отбор. Не печелиш ли точки, психическото равновесие се крепи на един косъм. На практика нямаш ли точки, каквото и да си говорим, за къвто и футбол си говорим, веднага се получава напрежение и да се радвам, че печелим точки, което е добра основа за самия клуб, да се стабилизира и така да има една по-сигурна основа за оставането си в групата, като основна цел. Ще видим какво ще се получи. Някои неща стават добре. Днес, например, имахме проблеми с контузените и Вова, и Сами Александров. Оттам изпитахме недостиг на хора по фланговете. Примахме команда да играе на фланга. Той не че е неговата позиция, но просто нямаме други опции на тези места. Борим се и с това. В крайна сметка, надявам се те да се върнат, за да могат да помагат, нали, в един етап, каквито са пак мачовете, които предстоят. Всеки един играч е много важен. Аз това се стремим да сме здрави най-вече, но така се получи от мача Сетър. Вова пострада, Сами Александров от по-ранен период има проблем с коляното, но тепърва ще започват и другите проблеми. Просто трябва да извличаме от всеки матч максимум, за да не спаднем в криза. Анализираме матча и отиваме в Лудогорец пак с надеждата, каквото може да спечелим от този матч.